Днес разказвам за своята градина. Така, един ден, когато бях на градина, да му се не види това момиче да го прости Бога, само се шугам така. Един ден, като бях на градина, едно момиче си беше оставило една гривна. И като се беше оставило, аз си казвам, какво па ще стане, ако го изям? Нали няма нищо да ми стане? Нали съм най-тъпия човек на света? И значи сега отивам там и го взем това нещо. Изяждам го на съвръща цялата разплакана. Защото е разбрала за това нещо. И като е разбрала за това нещо, отида до госпожата и знаете ли какво чувам? Госпожо! Той ми изяди моята гривна. И аз какво й казвам? Ама жено бе, ти ненормална ли се човек? Тя е за ядене, това са бомбони, аз ги помирисах, това мирише на нищо. Ай, шек ти са и момичето, ще са момичето. Значи госпожата дойде на мен и ма гушна. И знаете ли какво ми казва? Каза ми, разбирам те човек, и тя ме дразни мен. И какво да направим сега? Аз казвам, ами госпожо, тя сама си е виновна, не трябваше да се слага тук и да ходи до тъпя кинев. И какво става след това? След това до мен идва Борис и ми казва, сега пак ви простоти направи ти бе. И аз му казвам, ми изядох една гривна. И после, след като се успокоихме ние двамата с него, реших още една простотия да направя. Реших да отида да бутна любимата ваза на моята учителка. Това сме. Историите в градината ми. Следващата част следва.